Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Who's Your... Дани. Моля? Точно така. Сещате се за коя игра става дума. Често казано, не помня нищо от нея. Знам, че съм играл и видях, че са пуснали коледен апдейт и нямаше как да няма пробвам просто. Така че след като изгледате това видео и ако играта ви е харесала, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не са гледали преди 2 дни, качихме коледна криеница в GTA, а линкче към нея ще може да откриете долу в описанието или на пиннатия коментар. Хуф, как да играя коледния мод? Сега, аз като какво започнах? Ако съм бебе, трябва да правя каквото си искам. О, бебе съм! Уля-ля! Така, мога да взема това блокче. Ще се нагълтам с блокче. Оба! Мога ли да изям тази китара? Не мога. Добре. Но мога да свиря. Здравей, бебе Шорчо! Чакай да те хвърля. Ето ги останалите бебета! Мали! Вижте го това какво е! Филешко! Моли! О, тя до Коледа! Има подаръци! Мали! Направих се на нищо. Дядо Коледа, защо ни стреля? Какво направи този, бе? Добре, аз тия ще ги взям подаръци. Така, и това ще го замеря. Умри! Убих го! Убих Дядо Коледа. Мизерник такъв. Има някаква звезда. А, това е коледната звезда. Добре. Мога да си хапна малко бисквитки. О, това е полезно! Не! Трябваше да се тровя! Защо? О, трябва да ям букуци и да се опитам да се самоубия. Да махнем това. Мишка! Някой пусна много тежко вода. Боже мой, ще се удавим! Боже мой, дробовете ми се пълнят с вода! Изплувай! Искам да изплувам! Хем искам да умра, хем не! Добре, изплувах. Аз мисля, че... А, добре. Изведнъж водата изчезна. Отводнихме се. Или всъщност още сме много наводнени. Какво става за Бога? За Бога нямам идея какво се случва. А, бащата ме е хванал! Стиме ме! Ти ме! А така, няма да ме хващаш! И седем баща такъв! Няма да ме спасяваш! Ще се самоубия! Не мога да изкача стълбите, боже мой, аз съм инвалид! А моля да го взям, мога! Така, къде ме е? Дъмбел! Вижте го, малкия шебек! Вижте го! Ай, не успях да го оцеля! Тази играчка моля да я изям? Жалост, не мога. 58% кръв съм, което значи, че... Бащата! Бащата! Разкари се от тука! Защо не мога да имам тези играчки? Мога коледните подаръци обаче. Предполагам и този дядо Коледа е... Баща, защо ме биеш? Ей! Ей! Нали трябва да ме спасяваш пък ти? Мизерник такъв, батерия! Ооо! Ще изям батерия. Идеално. Стъкло? Мога да взям стъкло? Е, не знам как оцелях след това. Така, еми, аз съм на път да спечеля. О, трупет! Мога да ти свира нещо, гляй са. Не! Натъпкаме с нещо полезно. Тази игра може да бъде играна с приятели. Охо, чакайте, тия бисквитки полезни ли са? Не, свалят ми кръв, добре. Ще изям и стъклото и всичко живо. Аз защо съм зелен? Боже господи! Какво съм се превърнал? А, видяхте ли как отворих вратата? О, вана! Не мога да скача тук. Жалко. Тук има плодове. Вода. Айде! Умрях. Аз хвърлих боба. Това беше. Изпълних си целта. О, този се бори с детето. И се опитва да го спаси. Това е май единственото оцеляло бебе, да. Еми, едно в едно.
Какво се случва? Това е кумила! Добре, тази игра е пълна с бъгове. Значи се напокрива. Според мен този знае какво прави. Ще го изстреля с ракетата! Къде отиде бебето? Къде отиде бебето? Кажи ми, че го кара вътре, моля се. Ще го изстреляш ли наистина? Няма. То гадното бебе мисля, че лепне играта. Защото садна. Опаля. Излизаме от тука. Айде, бебе изтребител. Да, трябва да... пропуснем любовта на баща ни. Отскачай. Добър трамплин, добър трамплин. Браво, браво. При вратата. Извън съм. Никой не ме видя, нали така? Идеално. Аре бе. А, моля. Аз не мога да скача тук. О, не. О, не. Малкото бебе. Не може да скача толкова. Ох, чакайте, част нямам и... Изморих се. Ох, стамината ми свършва твърде бързо. Не. Отивам да плача някъде. Давай, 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 засилвай се. И толкова ми е тичането. О, да му се не види. Те пък храстите се движат. Между другото, намалил съм графиката на играта. Тъй като... Ако я увелича на макс, играта е супер неоптимизирана и ми върви с 20 кадра в секунда, което е нереално. Видях много оплаквания на хората. Сега, ако успея да се кача на този трамплин, ще бъде супер. Така. По-нагоре. По-нагоре. Още по-нагоре. А, аре бе, бебе. Още веднъж. Не. Не успях. Демит. Моля ти се да е. Айде, малка маймуна такава. Знам, че можеш. Ето сега трябваше. Добре, горе съм. Не, не. Леле, задържах се. Хайде. Към космоса. Моля ти се. Мога да го взема. Някой трябва ми... Трябва ми запалка! Искам запалка! Как да се изправя за Бога? Така. Не, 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 не! Остави ме! Искам запалка! Ще направя каквото... Каквото казвате, само искам запалка. Запалка. Заклещих се в мивката. Къде има запалка? Не. Не. Визал. Не. Знаете ли какво? Фелина. Добре, стига толкова, че... Та, Белина ще взема да се самоубия. Защо? Няма запалка! Мога ли да се изпека жив тогава? Ето! Искам да живея! Искам да живея, ще бъда добро бебе! Вода! Ще я изпия сам! Не бе, не бе, не бе! Бащатко! Я шамари! Искам... Искам това! Брат, бъгнах! Снимай бе! Огън! Огън! Не ми бутай храна! Добре, бутай ми храна! Искам огънче! Брат, какво? А! Огънче! Беги! Беги! Беги, малко бебе! Навън! Газ! Газ, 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 газ! Никой не ме вижда. Това не може да отвори. Не! Защо? През прозорец.
Така. Ниско съм. Това е най-дивата игра, между другото. Оба. И сега трябва мина пред всички ли? Моля ви се, моля ви се. Оставете ме. Искам с огънчето. Не бе, тате. Тате. Остави. А така, вода. А, водата бъгна и отвън. Леле боже, какво си ти, бе? Не, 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 не. Не смей да ме пипаш. Къде съм? Взека ми го! Върни го! Моля ти се! Мое! Мое! Няма да успея да стигна. Дай си ми го! Лошо, тати! Ще изям тази биберона. Гад мръсна. Уби ми мечтата. Исках да стана космонавт. Фу. Доволен ли си, а? Доволен ли си? Тя спане. Ще се накам нарочно. Загубихме. Сега. Девета. Време е да атакуваме. О боже, моя грешна стая. Още веднага ли обърках? Така май по-малко. Яба! Тарзан! Кухнята! Бързо! Искам да излетя! Цената на всичко! Сега трябва да изляза през главния вход, което е нещо изключително трудно. О, не, тате. Еги, даде, бе. Успя ли да се докопам до главния вход? Натам мисля, че няма кой да ме спре. Освен стамината ми. Леле, той бащата. Защо бащата се другира? Аз мисля, че тези хора не знаят как се играе. Добре, излязох. Всичко е тип-топ. Идеално. Газ! Газ, бебе! Аз се измолих повече от бебето да натискам клавишите. Кълна се. Ако спра едно място, не се ли възстановявам по-бързо? Не. Ох, това е малко гадно. Добре, горе съм. Време! Време! Аз сега само не трябва да падам. Това как лагна. Добре, горе съм, горе съм. Моля ти се, кажи ми, че мога да го запаля. Моля ти се, кажи ми, че мога да го запаля. Моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се. Не, не мога! Не, не! Старах на въглен! Брат! А, не! Това е много добро! Хеликоптер, хеликоптер! Аз ви казвам, бащите в тази игра не знаят да играят. А това е толкова неоптимизирано, че... Да не коментирам. Айде, наводника къщата. Джиджи! Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да наследите всеки ден линк към всичките ми социални мрежи. Може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!